купуването и продаването на гласове е престъпление. И Беровска пита продължава днес на 30 октомври по канал 3 Радио К2 с мост със следващият ни гост, който трябваше да бъде в студиото на ЗЕЦ с предизборната си кампания. Това е Ивайло Калфин, кандидат за президент от коалиция Калфин Президент. Добър ден, господин Калфин, чувате ли ме добре? Добър ден, чувам ви, да. Колеги, не го чувам в слушалката и е много нисък звука в апаратната. Вземете мерки. Господин Калфин, веднага към въпроса. Остава точно една седмица до деня, в който избирателите ще дадат своя вод. Какви са вашите обективни очаквания? Това, което очаквам в деня на изборите, е хората да разберат, че добре те да избират. А това, което очаквам от кандидатите за президент, е в седмицата до, като дойдат изборите, да се появят на дебати, защото някой от тях, особено господин Радев и госпожа Цачева, не можем да се срещнем някъде в студията. Време е вече избирателите да могат да сравнят отделните платформи, така че да направят информиран избор. Господин Калфин, обаче предизборната кампания сякаш уж приключва, но ще започне, защото след нейните резултати и Бойко Борисов каза, че ако ГЕРБ не е първа по резултат на първия тур, и реформаторите казаха, че ако пък те не постигнат резултата, който са постигнали в предишните избори, ще си подадат оставките и евентуално би имало предсрочни избори или промени в коалицията. Вие, АБВ, ако не постигнете резултата, който очаквате, пък какво ще направите? Вижте, вие ме питате в качеството ми на кандидат за президент. И аз бих коментирал в това си качество. И това, което мога да ви кажа, е нещо, което сме говорили с вас в студиото. В момента политическата инициатива е изцяло в ръцете на господин Борисов. Няма друга политическа сила, която да може да предизвика предсрочни избори или да продължи мандата. А един президент е длъжен да работи с всяко едно правителство. Така че не е работа на бъдещия президент, а пък още по-малко на кандидатите за президент, да решават кога ще има избори, дали ще са предсрочни или не. Един президент трябва да работи с всяко правителство, избрано от парламента. Има и няколко новини, господин Калфин, които ще определят политическите проблеми през следващата седмица и след изборите. Една от които, например, че Кристалина Георгиева, след като се включи експромто в избора за генерален секретар на ООН и не получи дори част от желания резултат, си подава оставката като вице-президент на Европейската комисия и отговаряща за бюджета. И отива на нова позиция, както казва самата тя, пък и говорителят на Световната банка, като изпълнителен директор на Световната банка. Първи въпрос. Как тълкувате това? Защо се случва в момента? Подготвено ли е било или е наистина много спонтанно историческо събитие? И втори въпрос. Кой и как трябва да бъде определен за нейния заместник, за да не загуби България позицията си, толкова важна в иерархията на Европейската комисия? Госпожо Мановска, на първи въпрос, аз мисля, че след тази кратка авантюра в ООН, три дни участва госпожа Георгиева в кампанията и не особено добър резултат, който постигна. Това беше проблем и на държавата ни, че сблъскахме две добри кандидатки. Тя очевидно, че търси ново поприще и би искала да се оттегли от Европейската комисия. Това, което е много важно за нас и според мен втория въпрос е много важен, е България да запази този ресор. Сега започва една важна фаза на преглед на текущия бюджет в средата на периода му. 2018 година трябва да бъде внесен бюджета за след 2020 година. Мога да ви кажа и като човек, който познава добре европейския бюджет, аз бях заместник-председател на бюджетната комисия в Европейския парламент и продължавам да работя в групата Монти по бюджета на Европейския съюз. Това ще бъде основния въпрос
около който ще се реши как ще изглежда Европейския съюз в бъдеще. Той ще бъде променен при всички случаи, Европейския съюз става въпрос, и разговорите ще започнат от бюджета. Много е важно България как участва в този разговор. За мен решението, разбира се, ще бъде на премиера, но той трябва да направи всичко възможно България да има много силна позиция тогава, когато обсъждаме какво се случва с Европа и с Европейския съюз. Още повече в средата на мандата е много трудно някой да влезе с летящ старт. Така че изборът трябва да бъде много внимателен на човек, който може да запази портфейла и може да бъде ефективен за България в него. Оценявам вашата деликатност, господин Калфин. Всъщност, скрития ми въпрос, защото не ми отговорихте пък на първия въпрос, кой е най-подходящ от България да бъде приемник на поста, а не на самата Кристалина Георгиева, поста за България. Оценявам деликатността ви, че вие не заявихте, че вие сте, може би, един от подходящите или може би най-подходящите. Ще имате ли смелостта, и в никакъв случай няма да е нескромност, да изявите публично подобно желание? Защото мисля, че суетата и егото трябва да бъдат потиснати в името на националните интереси на България. Госпожо Виновска, вие сте права. Аз имам самочувствието, действително, че може би от България съм човека, който най-добре познава и го познават в Европа, в сферата на бюджета, и мисля, че имам авторитет. Факта, че участвам в групата Монти, без да съм евродепутата, представлявам парламента, говори за оценката, която имам. Аз участвам в друга кампания в момента. Така че действително имам знанията, имам опита, познавам добре бюджета, знам какво трябва да се направи. Сега цялото ми внимание е насочено към президентската кампания. Имаме още седмица до първия тур. Но, господин Калфин, вие трябва все пак да... Като кандидат за президент, според мен, вие трябва да изразите и отношение към това надполитически ли са надличностни ли са националните интереси на България, защото, ще добавя към вашата позиция, настъпват доста сериозни промени и проблеми в Европейския съюз, на които ние като малък член и един добър получател в полза на България на европейските средства, можем да бъдем едни от най-потърпевшите. Вие сте много права. И между другото, тези промени започват много скоро. Решението на Великобритания да излезе от Европейския съюз не е просто проблем на Великобритания. Не случайно повечето страни вече си назначават и специален преговарящ по излизането на Великобритания. Такъв има в Европейския съвет, в Европейската комисия, в Европейския парламент. Всъщност, около излизането на Великобритания, около дискусията за следващия европейски бюджет след 2020 година, ще се реши как ще изглежда Европейския съюз. За България е изключително важно ние да останем в сърцевината на съюза. Не изключвам да се приемат различни скорости, да има ядро и периферия. Много е важно ние действително да знаем какво искаме, да знаем как преговаряме, да използваме председателството 2018 година, за да постигнем целите си. Европейския съюз минава през един много важен, критичен период на промени и за мен и много ясната, компетентна българска позиция трябва да бъде изложена в Брюксел. За това няма политически цвят. Аз мисля, че целият капацитет на България от всички, които разбират от тази тема, би трябвало да бъде използван, така че да не се отзовем някъде из периферията на Европа. Още един последен въпрос, господин Калфин, по темата кой ще замести Кристалина Георгиева и кой може да запази позицията на България на заместник на председателя на Европейската комисия, отговарящ за бюджета на Европа. Знам, че Министерският съвет трябва да определи този заместник, но допустимо ли е или би ли било възможно да се уреди нещо като, да се проведе нещо като обществен конкурс? И това би ли било ефективно? Аз съжалявам, но прекъсваш и не можах да чуя. Ще повторя. Питам. Аз знам, че процедурата да се определи заместник на госпожа Кристалина Георгиева като заместник на
председателят на Европейската комисия е работа на Министерския съвет, но възможно ли е да се направи едно обществено допитване, кой всъщност е най-подходящият, независимо от партийната му принадлежност? Вижте, аз мисля, че действително би могло да се потърси по-широк диалог. Но ще ви дам примери. В Европа не са един примерите, в които едно правителство издига кандидат, който не е от същата политическа партия. Ще ви припомня още в предишната Европейска комисия. Господин Барозо беше издигнат от ляво правителство. Той самия е десен. Така че партията, която управляваше, издигна представител на опозицията тогава, когато ставаше въпрос за председател на Европейската комисия. Има и други случаи. В момента има сред еврокомисарите, еврокомисари и заместник-председатели на комисията, които са издигнати не от тяхната политическа сила. Това не е партиен пост в Европейската комисия. Това е пост на човек компетентен, който може да води европейска политика и който може да представи държавата и да даде най-доброто от държавата в тази област. Така че аз не бих ограничавал до партийните така назначения поста на български комисар. Друго събитие, господин Кафин, от миналата седмица, което също ще определи не само вътрешно-политическия, но и европейския, да не кажа, световният политически и цивилизационен мир. Това е резолюцията, която беше гласувана, със съжаление ще кажа, с гласовете на ДПС и БСП за насърчаване на интеграцията, ако мога така да се изразя разговорно, на мигрантите в Европа или по-неофициално казано за възможността те да станат абсолютно легално и с много по-широк периметр на заселване и права, да станат равностойни членове на нашето общество, без да се вземе предвид желанието на отделните нации, верските и цивилизационни, морални и расови и икономически различия. Вижте, тази резолюция в Европейския парламент, която е в конкретния контекст на сегашната криза на Европа с бежанците, мисля, че е абсурдна и няма място. Не може ти да, при проблемите, които Европа има с справяне с бежанците, да казваш, че един от най-положителните процеси в днешния глобализиран свят е именно миграцията и тя подпомагала икономиките и дава много повече шансове. Това може би в умерени размери, тогава, когато винаги в Европа е имало годишно около 350 000 мигранти, се случва. Но сега имаме масово преселение, масова вълна. Няма как в този контекст ти да говориш подобни неща, след като всички страни, включително България, имат този проблем. Аз мисля, че и господин Станишев, и господин Пирински, които са известни, авторитетни български политици, трябва да излязат и да обяснат защо така са решили. Защо поставиха в такава позиция колежката си Илияна Йотова, която е кандидат за вице-президент. Защо госпожа Корнелия Нинова трябва да се отрича от това, което са направили нейните представители на нейната партия в Европейския парламент. Не можем да говорим едно нещо в Брюксел и друго нещо в България. Няма как. Между другото, в тази президентска кампания аз виждам няколко примери, в които като че ли говорим за пред публиката, която иска да чуе и каквото тя иска да чуе. Мисля, че е недопустимо приемането на тази декларация. Тя мина само с 5 гласа. Вие си представите, ако българските представители бяха гласували против, нямаше да има такава резолюция. Тя не е законодателна, от нея няма пряки следствия, но аз продължавам да не разбирам какво може да мотивира позицията на български евродепутати, които да казват колко прекрасно нещо е миграцията и как тя подпомага икономиката ни. Погледнете, уважаеми господа, какво става в България и тогава гласувайте. И само един пример искам да дам, защото някой ще каже, това е позицията на парламентарната ни група и на Европейската партия. Ние сме имали случаи, когато аз бях евродепутат, когато сме гласували против групата и това не е изключение, против мнението на групата, примерно за субсидиите за тютюнопроизводителите. Но нещо, което групата на социалистите винаги е била против, а българските представители са гласували за, така че не е прецедент да гласуваш различно. Господин Кафин, обаче, не беше ли редно,
Корнелия Нинова, лидерът на БСП, да не се изненадва така от поведението на своите представители в партията на Европейските социалисти и на лидера на партията на Европейските социалисти и българи на Сергей Станишев, който е евродепутат от БСП. Да бяха обсъдили предварително позицията на партията, дали тя е съгласна с общата позиция на партията на Европейските социалисти и как ще се гласува, защото отговорете ми на следващия въпрос. Виждаме се нонсенс, желанието на Корнелия Нинова да повика във вторник споменатите от вас Сергей Станишев, Георги Пирински и евродепутата, прощавайте, че му забравих името, ще го нарека номер 15 и всички ще се сетим. Момчил Ненков, да. Да дадат обяснение, като ако те случайно дойдат, какви ли обяснения ще дадат и не на последно място, каква ли ще бъде санкцията. Аз попитах госпожа Нинова в Народното събрание, може ли да има някаква наказателна санкция, тя не пожелава отговор. Госпожо Беновска, вие си представяте как госпожа Нинова наказва господин Станишев. За съжаление, това, което се случва, е лицемерие. Това е едната дума, с която мога да го определя. Каквито и сценки след това да се разиграват, обяснения, викане и така нататък, очевидно е, че когато по един тежък за страната въпрос, твоите представители са гласували в Европейския парламент по друг начин, ти носиш отговорност за това гласуване. И няма как госпожа Нинова и госпожа Йотова, която е ръководител, впрочем, на българската делегация в Европейския парламент, да избягат от тази отговорност, като ни казват, ами ние ще потърсим отговорност. Айде, нека да потърсим, да видим каква ще е отговорността. Но каквото и да е, отново казвам, думичката се казва лицемерие. И в контекста на въпроса за БСП, искам да ви попитам, трябва ли госпожа Корнелия Нинова, която все още е едноличен председател на БСП, питам ви, защото вие се гласяхте с тях да правите коалиция за общ кандидат за президент, даде обяснение по онова, което господин министър-председателя Борисов повдигна публично, а именно какво се е случило в Булгартабак и ревизията, предстоящата на приватизацията на тази сделка. И трябва ли, според вас, като партиец дългогодишен, лидерът на една партия, в случая Корнелия Нинова, да осведомява предварително своето ръководство в лицето на непълното изпълнително бюро, какви позиции ще заема и как ще отваря фронтове на БСП? Вижте, госпожо Беновска, за мен политиката, особено при партийните лидери, трябва да бъде изключително чисто занимание. Тогава, когато буташ на страна проблеми, когато не им обръщаш внимание, когато уж гледаш пренебрежително на проблеми, винаги прави лошо впечатление. Аз мисля, не бих искал да обсъждам госпожа Нинова в тази кампания. Не е моя работа, но ако искаш да си авторитетен, то трябва да даваш ясни отговори. Не да говориш на висок тон, но да не даваш това, което е съдържанието и което очакват хората. Булгартабак е една от сделките в България, които очевидно ще трябва да бъдат разгледани. Аз говоря за нещо повече. Между другото и премиера го споменава в Министерски съвет. Ние говорим от доста време за така наречената ревизия на прехода. Не го разбирайте като някакво много тежко събитие, но тук експерти, не министри, не политици, експерти трябва да прочитат новата ни икономическа история и да кажат кои решения взехме грешно, защо нашата икономика е в това състояние. Защо други икономики, които излязаха от социалистическия лагер, са много по-добри. И тук може конкретни сделки, включително с Белене, включително с КТБ, да бъдат разгледани като, отново казвам принципно, как държавата и как институциите си свършили работа. И мисля, че мястото за такъв дебат е именно президентската институция. Аз бих го започнал. Той не е конфронтационен, но ние трябва да знаем какво се е случило в нашата най-нова икономическа история. И един последен въпрос. Накрая умишлено се спрях на важни политически въпроси, които определят облика и разсъжденията на един кандидат президент. Накрая един последен въпрос. Скоро попаднах на една класация 50 неща, които ни карат да се усмихваме. Кой от кандидатите за президент ви кара да се усмихвате и с каква усмивка? Ведра, иронична, горчива? Цецка Цачева, кара ли ви да се усмихнете? Вашия въпрос ме кара да се усмихвам. Вижте,
без да определям усмивките. Усмивка предизвикват тези кандидати, които бягат от дебат, които не смеят. Те кажете имената. Големите си звезди по паконите. Ами, госпожа Цачева и господин Радев бягат от дебати. И каква, каква е усмивката ви към Цецка Цачева? Ами, на уважение. Усмивката е, на съжаление, госпожа, Цачева, я виждам, че е заета да обяснява за успехите на правителството. Президента трябва да има собствена позиция на тази институция. Той трябва да работи с всяко правителство. И от неговата политическа сила, и от друга. Господин Радев също обикаля по страната. Гледам негови изказвания, понеже не мога да се срещна в студията с него, той бяга от такъв дебат. Той се държи като водач на листа партийна. И той се занимава с правителството. Тук липсва, и той липсва не на мен, липсва на избирателите дебата каква трябва да бъде президентската институция. Кой каква алтернатива предлага. Бягството от дебат буди действително усмивки на не особено чиста така, и самочувствие на тези, които бягат от дебата. Разбира се, има и много весели участници в тази президентска кампания. Гледам, за съжаление, с доста тъжна усмивка, ако искате да го определя на това. Вие разбирате, че 21 кандидати за президент, хора, които са с присъди или с повдигнато обвинение между тях, хора, които се занимават с ясновидство или с шоу-бизнес. Какви са изискванията? Какво ние искаме да има президента като качество, като професионализъм, като компетентност? Целият този състав на кандидат-президентските двойки, мисля, че доста така укарикатурява институцията. Тя е много сериозна. Институцията на държавния глава е най-високата политическа длъжност. И отново казвам политическа. То не е място за стаж или за обучение. Така че не е уважително към избирателите, но това също е въпрос на Конституцията. Не може 40 години да е основния критерий, за да участваш в президентската кампания. Все пак трябва да има някакъв предварителен подбор. Може ли да кажете с до три думи на избирателите, защо трябва да гласуват за вас? Аз бих призовал избирателите да упражнят първо правото си на глас. Станаха вече 6-8 думите. Станаха 6-8 думите. С три думи. Защо трябва да гласуват за мен? Това, което ние с професор Халачев предлагаме, това е компетентност, чиста политическа биография, професионализъм и желание тази институция да се върне между хората и да постави техните проблеми. Това е държавен глава и той трябва да постави и решава проблемите на гражданите. Добре, няма да ви се сърдя, че пак не се побрахте в трите думи, но бяхте коректен и точен. Пожелавам ви успех и ще се видим в другата неделя вечерта в НДК в след изборната нощ. Нали така? С удоволствие. Благодаря ви много. Желая ви успех още веднъж. Разговаряхме с Ивайло Калфин, кандидат за президент от коалиция Калфин Президент. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Беновска пита.